Здравейте! Аз съм Емо и се намирам в моята работилница за мебели. Причината да сме тук днес е, че искаме да направя ревю на тази прахосмукачка на Festool, а именно CTM MIDI. Това е един от най-масовите модели прахосмукачки, но преди да навлезем в детайли, предлагам да кажем две думи за видовете прахове. Праховете са класифицирани в три основни групи L, M и H, като в групата L прахове те са безопасни за човешкото здраве, като например домашния прах, но останалите две групи са вредни за здравето. В M класа спадат праховете от различни минерални материали, както и дървесните прахове, а в групата H са канцерогенните прахове, като азбест, например. Частиците от H праховете при движение във въздуха им е нужно 15 и повече часа да се утаят и съответно проникват много дълбоко в белите дробове, което наистина е сериозна вреда за здравето. Тези видове прахове се улавят от специални прахосмукачки, които са снабдени с специфични филтри, за да могат да улавят тези финни прахови частици. Сега малко данни технически за прахосмукачката. Тежи 11 кг, мощността, която консумира е 1200 вата. Дебита е 3700 литра в минута при подналягане 24 000 паскала, което се равнява на 240 милибара или по друг начин казано воден стълб от 2,4 метра, нещо, което малко по-късно в видеото ще ви покажа, ще ви демонстрирам. Кабела на прахосмукачката е дълъг 7,5 метра, намира се в задната част, като има много бърз и лесен начин за неговото изваждане. Ето така, може да бъде освободен целия. Впоследствие пак може да се заключи, за да бъде повторно на вид. В горната част, където е гаража за маркуча, с дължина 3,5 метра, общо двете заедно ни подсигуряват радиус на действие от 11 метра, което е наистина много полезно на строителната площадка и на обекта. Обема на контейнера е 15 литра, обема на торбата е 12,5 литра. Това е най-голямата от малките прахосмукачки на Festool. Събрана е, както се вижда, в компактен корпус. Лека, лесно преносима, но достатъчно мощна, за да върши добра работа и да прахоизмуква качествено и в работилницата, и на строителната площадка и на обекта. Ето за сравнение трите най-известни прахосмукачки от малките. Най-малката CTL SIS, която е в корпуса на Systainer, и по-голямата от нея Mini, и тази, която днес коментираме, MIDI. Разликата между Mini и MIDI е само няколко сантиметра във височина и работят с една и съща торба. Филтърната торба е еднаква и при двата модела. Същественото, което трябва да отбележа тук, е, че при Mini корпуса на прахосмукачката е по-малък и филтърната торба не може да се разгърне така, както при MIDI. Съответно, тя събира 7,5 литра прах. Сравнено с MIDI, която е 12,5 литра, разликата е вече драстична, въпреки минималната разлика в обема. Много по-ефективно запълва торбата по-голямата, а в случая MIDI. Маркуча на прахосмукачката е прибран в гараж за маркуч, който се намира в горната част. И характерното за него е, че той има всъщност няколко неща за него, които ще кажа. Най-важното е, може би, тая текстилна оплетка, която е във външната част на маркуча. Тя предотвратява при работа да се закача, да възпира инструмента, към който е машината, към който е закачен маркуча. Това е наистина много полезно. Друго много важно е, че той е антистатичен. При преминаване на праха не се получава това на електризиране, което се среща при повечето други маркучи и при другите прахосмукачки. Наистина много удобно при работа. Не удря ток, когато се докоснеш до него. Друго характерно за маркуча е, че в двата му края е с различен диаметър. Към прахосмукачката е 32 мм, а към машината, която ще прахоизмуква, е 27 мм. Това позволява по-малки загуби на налягането и много важно, играе
естествена преграда от смукване на голям предмет, който в последствие да заседне вътре в маркуча. Тоест, всяко нещо, което премине през гърлото на маркуча, гарантирано ще продължи през целия път, докато се прибере в филтърната торба на прахосмукачката. Да си призная честно, не съм предполагал, че в една прахосмукачка може да има толкова много екстри, които в последствие ще ви покажа, но това е факт. Едно от тези неща е и може би много често употребявано е този контакт, който е изведен в случая максимално натоварване до 2,2 кВт. Абсолютно най-мощната дори оберфреза на Festool може да бъде свързана и при автоматичен режим на прахосмукачката да задейства автоматично и прахоизсмукването, прахоулавянето да сработва с стартирането на машината. Тоест, имам предвид, че стартирайки оберфрезата, да речем, или каквато и да е друга машина, която е свързана, автоматично стартира и прахосмукачката и след приключване на работа с уреда, няколко секунди продължава прахоулавянето, за да може да се гарантира наистина ефективна и чиста работна среда. Тук изниква въпроса какво се случва, когато машината, с която работим, е акумулаторна, а не с кабел. Festool имат интелигентно решение и ето Bluetooth система, интегрирана, интелигентна в прахосмукачката и в батериите. Това позволява дистанционна работа на прахосмукачката, дистанционно стартиране при ползване на машини с акумулаторни батерии, като зегета, винтоверти, перфоратори, пендула, ръчна циркулярна батерия и така нататък. Сега ще демонстрирам как се свързва и как работи Bluetooth системата, но преди това е добре да заключим прахосмукачката, да я стопираме, така тя става стабилна и вече може да бъде пусната. Заключването, спирачката на прахосмукачката е задължително да се използва и при транспортирането на самия уред, а не само при неговата работа. Деактивирането също е толкова лесно, колкото и самото заключване, но е важно да се използва. Наистина удобно, лесно решение, представено от Festool. Ето как се прави синхронизацията между батерията на акумулаторната машина и прахосмукачката. Първо стартираме прахосмукачката, след това активираме от сензорния панел за управление Bluetooth и вече машината е в готовност да стартира. При стартиране на машината, ето тук, при стартиране на машината от дистанция чрез Bluetooth се активира и прахосмукачката. Както вече казах, малко след като приключи работата с машината, няколко секунди по-късно се изключва и прахосмукачката, за да гарантира ефективно изсмукване на останалия в маркуча прахоляк. Веднъж синхронизирана батерията може да бъде използвана и на друга машина, да речем винтовърта в случая. Тя продължава да бъде синхронизирана с прахосмукачката. Батерията остава синхронизирана до момента, в който прахосмукачката не бъде изключена. След като това се направи, при повторно активиране на прахосмукачката, тази батерия няма да работи, докато повторно не бъде синхронизирана с прахосмукачката. Ако човек не разполага с акумулаторни машини на Festool или пък има такива, но батериите са без Bluetooth, както е тази моята на винтовърта, допълнително може да бъде закупен бутон, Bluetooth бутон, с който да се стартира прахосмукачката от разстояние. Става много лесно, той е винаги синхронизиран, не е нужно да се синхронизира при включване и изключване на прахосмукачката и работи наистина много ефективно. Може да бъде закачен към края на маркуча, може да бъде и носен в джоба или в ръката, без значение откъде. Продължаваме надясно по панела за управление. Има сензорен бутон за ръчно стартиране на прахосмукачката, както и бутони за усилване и намаляне на мощността.
Както споменах по-рано, праховете от клас L са безвредни за човешкото здраве, но тези от клас M и H са вредни и затова всички производители на професионални прахосмокачки са длъжни да окажат и да вградят електроника, която следи дебита на въздуха, който се движи в маркуча. Скоростта на въздуха в маркуча трябва да бъде проследена от тази електроника и в случаите, когато тя падне под 20 метра в секунда, прахосмокачката започва да издава силен звуков сигнал, който индикира именно това, че трябва да бъде изчистен филтъра или че има някакъв друг проблем. Сега ще ви покажа как на практика работи това. Ще стартирам прахосмокачката и изкуствено ще запуша маркуча. Можеш и без нея. Не знам дали се чува добре в видеото, но тук при мен наистина има много силна звукова сигнализация, която е ясен знак, че дебита в маркуча е спаднал и трябва да направя някаква ревизия. Festo произвеждат различни маркучи с различен диаметър и съответно различна скорост на въздуха вътре в тях. Затова тук е показан лесен вариант, при който можем да променяме ръчно при изключена прахосмокачка и да оказваме правилния диаметър. В случая ние работим с 32 мм диаметър. Не знам дали се вижда добре. Маркирайки 32 мм маркуч, аз съм си гарантирал, че прахосмокачката ще работи правилно. Ако все пак обаче въведа погрешни стойности на диаметъра на маркуча, да кажем 50 мм, аз използвам 32 мм. Ето какво ще се получи, когато свържа маркуча към прахосмокачката. Автоматично се измести на 32 мм. Това е така, защото маркуча, с който разполагам в момента, има интегриран чип вътре в него и по този начин от Festo си гарантират, че аз няма да задам грешни стойности и че винаги ще работя в здравословна и чиста среда, тъй като системата за защита, която по-рано коментирах, ще се активира правилно. Още нещо важно и полезно при наличието на втори допълнителен маркуч, той е много бързо и лесно може да бъде свързан с маркуча на прахосмокачката без абсолютно никаква необходимост от допълнителни муфи или конектори. Ето така става. По този начин с по-дългия маркуч се осигуряваме лесен достъп. Ако работим на голяма височина, да речем, и се налага прахосмокачката да остане на пода. Друго важно за прахосмокачката е, че тя е снабдена с механизъм за изступване. Той стои тук отстрани и позволява механично да бъде изступан филтъра, като трябва да се спазят няколко стъпки. Първо, стартираме прахосмокачката в ръчен режим, след това усилваме мощността на максимална степен, затваряме маркуча с ръка, запушваме го и няколко пъти, в случая маркирано 3 пъти натискаме механичния лост, чрез който се изступва прахосмокачката, т.е. се изступва се филтъра. Сега ще покажа и нагледно как се прави това. Това е напълно достатъчно, за да изчистим филтъра. Същия този филтър е осигурен много бърз достъп. Не се налага абсолютно никакво разглобяване, стои във външната част на корпуса на прахосмокачката и лесно може да бъде изваден за обслужване, като нещо, което не съм споменал по-рано, е, че тази прахосмокачка може да се използва и за мокро почистване, дори да изсмуква вода. Тогава е необходимо стандартният филтър да бъде заменен с филтър за водно почистване. Трябва да бъде извадена филтърната торба, която е в долната част на прахосмокачката, след което уреда е напълно готов да работи и да засмуква вода без абсолютно никакви проблеми. Точно това ще направим и ние. Ще използваме именно такъв филтър, ще извадим турбичката и ще ви покажа
Как? Ще направим този тест с водния стълб. Още нещо свързано с този филтър е, че той е еднакъв за различните прахосмокачки, които са CTL, CTM, Mini и MIDI. Тоест, прахоулавянето е същото, като без значение дали е L или M, но избирайки различни прахосмокачки, при L вариантите там я няма електрониката с досадното бибиткане, когато спадне дебита в маркуча и скоростта съответно, която е в маркуча. Иначе филтърът е един и същ и гарантира и в двата вида здравословна и чиста среда. Какъв е принципа на работа? Принципа на работа на прахосмокачката е следния. През маркуча постъпва замърсен въздух с прах, преминавайки, пада в торбата, оттам въздуха преминава през филтъра, охлажда двигателя и се връща вече пречистен в помещението, в което работим или в стаята. Какво се случва обаче, ако, да речем, прегънем маркуча или торбата е запълнена, тогава се влошава дебита на прахосмокачката, намаля се и скоростта на движение на въздуха, съответно се влошава охлаждането. Заради това, тук в предната част има допълнителни отвори, втори кръг на охлаждане, откъдето може да постъпва въздух, който да охлажда двигателя. С филтъра сме си гарантирали пречистен въздух, но какво се случва с миризмата? Тя не може да бъде филтрирана. Затова има много полезна екстра, а именно на изхода на охлаждащия въздух може да бъде закачен втори допълнителен маркуч, с помощта на който да отведем въздуха, който се връща в помещението, извън самото помещение. Става много лесно, закача се маркуча и при активиране ето. Освен извеждане на неприятните миризми от помещението, този въздух може да се използва и за издухване. Аз лично използвам този накрайник с тази дюза. Основно го използвам да почиствам филтъра на прахосмокачката. Наистина работи много добре и е много полезно. В горната част на прахосмокачката, както още в началото отбелязах, е гаража за маркуча, но по-специфичното е, че над нея могат да бъдат транспортирани куфари. Т.е. тя може да се използва като транспортна количка за систейнери. За най-първите, старите класически систейнери са предвидени в 4 ъгъла, тъй като тяхното заключване е малко по-специфично. За останалите нови два вида, заключването е с телоключалката. Абсолютно лесно е. Буквално с едно движение могат да бъдат заключени и сега като товароносимост аз мисля, че и дават около 70-80 кг, но аз лично съм я претоварвал и изобщо не е проблем това нещо. Даже много често този първия дървения куфар, който е с работната дъска, стои отгоре и тогава е много по-удобно да използвам и отворите, които са за бързо захващане на детайлите с стегите. Важно да отбележа е, че прахосмокачките идват без аксесуари за почистване в окомплектовката им, което ще рече, че нямат тръби, четки и разни дюзи. В куфари има няколко разновидности и всеки може според приложението да избере и да използва това, което му е. Аз съм си избрал най-бюджетния вариант. Разбира се, има и други опции, като най-полезното е, че може да бъде монтиран куфара отгоре, да е заключен и винаги да си вървят заедно с прахосмокачката и тръбите като част от нея. Друг много важен и удобен аксесуар е монтиран тук на другия модел. Това е дръжка, която се монтира допълнително към прахосмокачката. На нея също може да се закача кабела. Телескопична дръжка, с която много лесно може да се бута
И тогава вече при наличието на такава дръжка съвсем спокойно могат да се носят и тръбите върху нея. Ето по този начин. Има и друга опция. Тук във външната част също могат да бъдат добавени тръби. Ето така. Много удобен и много полезен аксесуар. Съществената част от работата на прахосмокачката всъщност е филтърната торба, в която се събира праха. При Festool за изработката на торбите е използвана специална многослойна материя, която позволява да задържат дори най-финните прахови частици още тук, преди да стигнат до филтъра на прахосмокачката. Именно тези финни прашинки полепват по вътрешната част на торбата и в стандартния вариант, когато филтърната торба е хартиена, те образуват тънък филм, който препятства работата на прахосмокачката, тъй като образува плътен слой. При Festool торбите са самопочистващи, което означава, че при изключване и освобождаване от налягането вътре в торбата, този фин прах пада и остава повърхността достатъчно пропусклива, за да работи прахосмокачката ефективно от изцяло празна торба до 80% пълна. Именно това нещо сега ще го тестваме в реални условия, за да разберем дали е така или не. За този тест от Festool имам предоставен специален куфър, в който има един интересен уред, те всъщност даже са два. Единият е анемометър, чрез който ще измеря скоростта на въздуха на входа на прахосмокачката, а другият уред е манометър за измерване на обратното налягане или вакуумметър. Чрез тези два уреда ще направя малко демонстрации. Ако си спомняте, в началото на видеото споменах за подналягане от 24 000 паскала или 240 милибара. Именно с това ще измерим дали данните са такива. Според Festool за ефективна работа на всяка една прахосмокачка са нужни 25 метра в секунда или повече скорост на въздуха. Още едно нещо ще е нужно за този тест и то е цял куфър с дървесен прах. Няма как да измерим колко ефективно работи прахосмокачката, без да имаме реален, истински дървесен прах. В началото на теста правя първите измервания и отчитам подналягане от 24 милибара. Следва да измеря скоростта на въздуха на входа на прахосмокачката. За целта ще използвам тази специална дюза и посредством нея и анемометъра ще направим именно това измерване. Тя е специфично разпробита, така си идва в комплекта, който ми предоставиха от Festool. Монтирам дюзата. Стартирам анемометъра. Ясно се вижда, че и при най-лекия полъх на въздуха той веднага отчита данни за скоростта. Наистина доста прецизно работи този уред. А ето ги и данните, малко над 25 метра в секунда скорост. Сега смерителна кана отмервам 4 литра прах. Закачам маркуча и започвам да събирам праха с прахосмокачката. Това се случва само в рамките на няколко секунди, след което ще направим следващото измерване.
Така, 4 литра прах са в торбата, запушвам маркуча с ръка, изтупвам филтъра, след което изключвам прахосмокачката, изваждам маркуча и правя следващото измерване. И с барометъра измервам отново 240 милибара под налягане. Сега ще направя контролно измерване на скоростта на въздуха, който е на входа на прахосмокачката. Както се вижда, с анемометъра отчитам стойности почти без промяна, около 24-25 метра в секунда. Следва да добавя нови 4 литра прах и да направя отново трети път измервания на налягането и на скоростта на въздуха в тръбата. Сега, при 8 литра прах в прахосмокачката ще надникнем вътре да видим какво се случва с филтърната торба. Тя е запълнена голяма част от капацитета си, но въпреки това в горната и част все още има свободно пространство. Следва да направим и за трети път измерването, първо с барометъра. Вижда се, че са минимални отклоненията, или по-скоро бих казал дори, че няма загуба в подналягането. Като стойности те си остават 240 милибара. При 2/3 запълнена торба сега измервам и скоростта на въздуха. И тя е 24 метра в секунда или само с около 1 метър в секунда по-малко, колкото при празна торба. Добавям още 2 литра прах, след което ще направя още веднъж измерване на данните. Вижда се, че подналягането е 240 милибара и остава непроменено дори при 10 литра прах в торбата, което горе-долу се равнява на около 80% от нейния капацитет. Поставям дюзата за анемометъра, с който ще измеря и скоростта. А тя е около 22 метра в секунда. Паднала е само с около 10-12% при запълнена на 80% торба. Ще надникнем да видим как изглежда. Прилича на една тухла от плътно сгъстен прах. И въпреки това има още малко пространство, което смятам да запълня с още прах, докато прелее буквално, без да правя повече измервания. Смятам, че не е нужно. Това е 11 литър прах. След него добавям още един, за да станат те 12 литра. Вижда се, че визуално няма разлика в засмукването, въпреки че скоростта според измерванията е намалява с около 2-3 метра в секунда. Под налягането няма промяна и реално няма разлика в начина на работа на прахосмокачката. Добавяме 13 литър прах, който би трябвало да препълни торбата според техническите данни, която събира 12,5 литра.
Без проблем събра и 13 литър. Нека да погледнем отново какво се случва вътре при торбата. В едната си част е напълно твърда торбата, но тук има още малко пространство, което ще опитам да запълня с още 1 литър прах. И 14 литър е в торбата. Сега ще изтупам веднъж прахосмокачката и пак ще погледна какво се случва вътре. Торбата е пълна като тухла, толкова е твърда. Реално в нея съм събрал прах 14 литра. Според техническите параметри трябва да събере 12,5. Успях да събера с литър и половина повече прах, защото той се компресира в торбата от високото подналягане, което поддържа при работа прахосмокачката. Торбата има вграден клапан, който се затваря преди изваждането й от прахосмокачката, но преди да я изхвърля, мисля да направя още един експеримент и да погледна какво точно се случва вътре в нея. Успявам да преброя 4 слоя, т.е. торбата е 4 пластова, като последният е абсолютно чист. Вътрешният слой препятства залепването на прашинките и по този начин те падат от вибрациите, които има вътре в торбата, падат на дъното на торбата. Затова и успява да запълни филтърната торба в повече, отколкото дори са предписали от Festool. Така, видяхме предходния тест. Показах как се справя прахосмокачката с налягането и с скоростта на въздуха в тръбата. За следващия тест ще ми е нужно вода. Това става въпрос за водния стълб. Ще ми е нужна вода. Ще трябва да сменим филтъра на прахосмокачката и да сложим подходящ за водно почистване. Ще отмеря 2 метра и 30-40 см и ще сложа прахосмокачката там горе, което би следвало, ако всичко е така както казват от Festool, че тя ще напълни водата точно там горе, където ще бъде прахосмокачката. Много важно е да махнем бутона за Bluetooth, който беше закачен към маркуча. Така, ако всичко е така както казват от Festool, би трябвало да изсмуча достатъчно много количество вода, така че да запълни цялата прахосмокачка, която в момента се намира над 2,40-2,50 отива маркуча, и при запълване с максималния обем вода, който може да съхрани прахосмокачката, би трябвало автоматично да изключи. Това ще демонстрира и ще потвърди или не това, което твърдят от Festool. Започвам.
Казва се, че водата е почти недостатъчна, толкова много вода беше почти недостатъчна и точно в момента преди да изключа бутона, прахосмукачката автоматично спря, което означава, че цялата тая вода от кофата, която беше долу, вече е вътре на 2,50 над главата ми. Сега, за да няма излишни инциденти, моя асистент Калчев ще помогне да смъкнем прахосмукачката. Тук е светнало в червено, предполагам, че това е индикация, че се е препълнила и е изключила сама. Разляхме тук мъничко. Сериозна работа, дори очаквах да събере доста по-малко вода. Факт обаче, че тя се напълни почти догоре, буквално има 3-4 см докато прелее, което означава, че не е желателно да се изчаква да се препълва и сама да изключи. Ако има повече количество за събиране, т.е. повече количество вода, по-добре е на два пъти според мен. Първо да не става толкова тежка и второ, за да се предпази от някакви разливания, както аз направих в случая. Ще направим все пак проба дали ще тръгне прахосмукачката. След като... Даже мисля да пробваме бутона. Ами, работи като нова, дори не е лош вариант да се прочиства маркуча и обема на прахосмукачката с инсцениране на такова водно почистване. След такава употреба е желателно маркуча да бъде преместен в позиция на издухване, за да може да се изкара излишната вода, която евентуално се е задържала в него, и добре да се остави прахосмукачката да бъде подсушена и да изсъхне, преди да се използва пак за всмукване на прах. Така, в общи линии това бяха по-важните екстри и въобще специфики, които исках да покажа за прахосмукачката. Дали CTL Mini или MIDI, избора зависи от вас. Въпросът е, че те работят с еднакви филтри, еднакви турби, при сходни параметри. Разбира се, има опция за класа на праха, дали е M или L, но това пак е свързано с вида на вашата работа и е сведено до личния ви избор. Така или иначе, който и от двата модела да бъде избран, със сигурност ще бъде добър избор и ще отплати многократно инвестицията в тази прахосмукачка.